днес е един наистина прекрасен ден, защото сега ще ви срещна с едни страхотни хора. Аз ги познавам от много време, вие също ги познавате минимум по гласа. Много съм щастлива, че при мен са Боги и Симо от Стартер, от БГ Радио. Здравейте, прекрасни хора! Здравей, страхотно момиче! Аз сигурно няколко пъти вече казах прекрасни, страхотни. Но като ви видя, като ви чуя първо, защото аз много слушам радио сутрин в колата с децата, аз си живея в тази кола и вие сте абсолютно неизменна част от моето ежедневие. И толкова съм свикнала с гласовете ви и ми е толкова хубаво да ви слушам и като ви видя, винаги се усмихвам. Ние сме в един коридор заедно в последните 20 години. Знаем кой какво е направил, кой с какво се е преборил, кой какво е надживял. Твоето развитие го наблюдаваме още от самото му начало до сега. Аз спомням още първия път, когато беше наш гост. Толкова беше хубаво и толкова те открих тогава какво слънчево и момиче. Да. А знаете ли пък аз да ви кажа моя спомен за тогава какъв е? Тъй като това ми беше наистина една от първите изяви, никога няма да забравя топлината, с която вие ме приехте и в течение на времето съм виждала как посрещате наистина всеки един гост, независимо от каква сфера е, колко е изявен, колко вече стаж има зад гърба си или няма никакъв. Вие просто сте едни топли хора, които предразполагат човек да се чувства добре наистина. Ами ние сме го поканили, щом сме домакини, значи ние нямаме друг избор, не можем да го приемем, не че искаме да имаме друг избор, но ти си домакин, просто го приемаш в дома си, няма как да не искаш да го накараш да се чувства добре. При нас е и по-лесно, защото това е нашата среда, това са хората, с които израснахме последните 22 години. Някои от тях ги познаваме от 2 години, други познаваме от самото начало. И всъщност хората, които каним, са хора, които ние наистина харесваме. И не е необходимо да се караме да харесваме някого, за да имаме добро отношение към него. То си идва органично. Органично е, защото за да харесваш някой, трябва да имаш очите и сърцето да гледаш по добър начин. Да. А вие сте хора с такива очи и с такова сърце. Преди малко отворихме темата и за очите, и за това, което говорихме тук, за котето, което е талисман. И за това, че когато човек е влюбен и обича, му се оголемяват зениците. Да. Така че вие сте хора с много големи зеници със сигурност. Но да се върна на това, което каза Симо, празнуваме 22 години Стартер, нали така? Вече го отпразнувахме, както си трябва. Ти също беше част от празника, за което много ти благодарим. Ами да, отбелязахме ги шумно, както е редно, защото това са 22 години. Как? Спомняте ли си първо как се запознахте и трудно ли беше стиковането между вас двамата? Ти ли ще кажеш или аз? В БГ Радио една от хубавите черти на радиото е, че при нас няма текучество. Тоест, хората, които ни събраха в самото начало, имаха око за това как се прави екип. И хората, които започнахме преди 23 години, сме хората, които останахме. Та с Боги се запознахме на самия конкурс, на самия кастинг. Да, на самото интервю. За работа тя беше просто, си чакаше там реда, а също тя ли влезе преди мен, аз ли нямах никакво значение. Ти беше преди мене и излезе от студиото с жълто яки и руса коса. Да, тогава имах и коса и даже изрусявах се. Изрусена. Да. И така се запознахме. После започнахме да работим заедно. Аз Боги я познавах отдавна, защото тя беше в началото на нова телевизия, в годините на нова телевизия, която няма нищо общо с сегашната телевизия. Тя беше регионална тогава. Именно. И аз тогава я познавах заедно с Ирен Леви, които представяха и презентираха прогнозата за времето така, че дори още си спомням отделни реплики от тях. И от тогава аз я познавах. И много се радвах, че работя с нея, защото тя и тогава си беше звезда. Популярна, известна, важна, имаш какво да каже. Какво говориш? Я да ви да зелиците. И така, и всъщност ние се оказа после няколко месеца по-късно, че заедно можем да мелим, да правим предаване заедно и така и се получи. Нека да допълня, защото пък аз страшно много го харесвах. Той в началото водеше любими песни за любими хора, Реквеста вечерта. И аз си го спомням, че го слушах и викам как му ги ражда главата тия неща. Страхотно успяваше да общува с слушателите. Имаше наистина много добър маниер. Още си спомням твое включване между другото. Така ли? Да, и още му се смея, защото беше много забавно.
Можеш ли да ни го споделиш? Ами някаква жена искаше да поръча песен и Симо я разпитваше за някакви неща, как се казва, на колко е години и така нататък. И нещо я пошегува, сега ще питам и каква кръвна група си или нещо е такова. Беше много в контекст. Сега може би не го цитирам правилно, не звучи смешно, но тогава звучеше много смешно. Викам, как го бива този човек? След това разбрах, че той се мести сутрин, Наско отива вечерта. Те просто ни търсеха в програмата кой къде най-добре ще пасне. И след това разбрах, че търсят човек, с който да води Симо. И много му заблазявах, че ще води сутрин с някой. И така един копнеш в мен се роди, дано да бъда аз този човек, да не намерят никой и да ме видят мене. Абе, дай да не да влизаме в детайли и накрая се събрахме. Всъщност събрахме се така и от момента, в който заедно... Ма ти що бързаш да кажеш всичко? Аз мога... Еми да не е по-дължа. Еми жената говори в детайли, бе, Сими. Добре. Знаеш ли какво ми казаха вчера? Пак така по време на снимки, защото аз точно като теб се опитвам да обясня, давам детайли. И до мен мъж, който беше на снимачна площадка, беше мисъл шеф Ангелов, който се обръща, каза с две думи, тя иска да каже това и това. И казвам, добре, мъжете, как винаги го казвате с две думи? И така, защото ние, вие, жените, шамара, искате да го представите като погалване. Обикновено. Да, да. Така или иначе, започнахме двамата от мястото, на което и двамата бяхме избрани. И се оказа един много подходящ тандем, защото ние с Богдана се разбираме с половин приказка и 22 вече години по-късно, когато го кажеш, че същото, че нямаме... ние сме различни хора, но е факт, че негативите на единия не са и негативи на другия и обратното и се допълваме прекрасно. Не мога да си представя да... Аз не работя с партньора, аз работя с Богдана, различно е. 22 години си е, ще я кажа, един семейен живот, но в днешно време е трудно постижимо общо взето, нали, да е един семейен живот. Да. Има ли неща, които не знаете за себе си? От характера имам предвид, да не ви е нещо очаквано. Нали? Ти, примерно, като я видиш, че влиза не толкова усмихната, да си кажеш, примерно, имаш някакви предположения за какво става. Просто и обратното, ти него, ако го видиш по някакъв начин, да си готова да разгадаеш настроението му. Чак до такава степен, може би не, но много добре се познаваме. В смисъл, мога със сигурност да усета, че нещо не е окей. Сега, защо не е окей? Наистина, трябва да съм много вътре в нещата, в главата му, за да знам. Но определено мога да позная кога не е в добро настроение. И мога да го попитам. Ако реши да каже, казва. Ако не, казва супер съм, което абсолютно не е вярно. Което абсолютно потвърждава, че е в лошо настроение. Че е в лошо настроение, но пък ми дава да разбера, че не иска повече въпроси. Което също е достатъчно ясно. Аз познавам Боги много добре, но не спира да ми е интересна. Така че... Той много хубави неща казва. Просто имам чувството, че... Виж сега. Аз дълбоко се съмнявам, че всичко, което казва е истина. Това сега така малко, как да кажа, като по телевизора. Малко напудрихме тук положението. Бог е най, Бог е по... Абе, я си кажи истина. Но ти търсиш нещо, което трябва да бъде кажи, по-различно, отколкото е глупости. Значи, не е по-различно от това, което е. Хората, според мен, понякога самоцелно се опитват да вземат нещо по-различно от това, което е. Нима, когато някой работи много добре, когато е готин човек, не е достатъчно да работи добре и да е готин човек. Защо трябва да търсим непрекъснато но? Той е еди какъв си но, обаче. Ми няма обаче, при Богдана няма обаче. Аз съм я приял такава каквато е. О, миличкото ми, приятелче. Доста истината, ще струва това, че... да знаеш. Вече съм ги приготвила спокойно. Очаквам го. Много разчитам един на друг и за чисто житейски ситуации. И понякога е много смешно как той иска да ми даде съвет, но казва, не, че това е толкова важно, или може би не искаш да чуеш точно това, което смятам да кажа. Не, че трябва да ти дам аз съвет, обаче. И штрак. И в повечето случаи нещата, които казва, са изключително точни. И много ми помагат. Надявам се и аз да успявам понякога да давам добър съвет. Славена, ние сами по себе си сме на по 45, при нея, нали, по-така нататък в годините, но... Кажи 72 и да се приключи. 70. Но сме и големи хора, които вече достатъчно си се познават и познават живота около себе си.